Здравейте отново, вие сте със сутрешния блок на телевизия Евроком Царевец, прозорец към деня. На гости в студиото е професор Петко Петков, с когото ще разговаряме за 169-та годишнина от рождението на Христо Ботев. Добро утро! Добро утро и за много години. За много години. Каква дата е днешната? 169 години? Да, тя, освен това, нека да честитим на вашите и на нашите зрители големия празник Йорданов ден, Богоявление. Датата е бележита, тъй като се е родил един от най-големите българи на новото време, Христо Ботев Петков. Тогава е било 25 декември 1847 година и след въвеждането на новия календар 1916 година се добавят 12 дни. От тогава до днес, цял век вече, се отбелязва на 6 януари по нов стил. Това е. Родил се под небето един забележителен Христо, белязан очевидно от звездата коледната, Витлеемската, с почти същата орисия като на Спасителя. Какво трябва да помним за Христо Ботев? Хубаво е, че ме питате, защото личностите на Възраждането и особено революционерите напоследък не се радват на същия интерес. До някъде преувеличен преди години, но твърде по-малко вече се знае за тях. Излязоха доста неща в социалните мрежи, които граничат с фалшификатите дори. Трябва да се знае кратката му биография и то добре да се знае. Просто той е един изключително огнен човек, как да кажа, немирен. Особен характер има. Той е надарен още по рождение, това се личи, казват го и съвременниците му. Изключително умен, даровит, но в същото време е доста буен, тъй като очевидно гениалността му прозира. Но докато е млад, това не личи. Той завършва пълния курс на бащиното си училище, едно от най-добрите класни училища в България по това време. И има редкия шанс да получи руска държавна стипендия да учи в Одеската гимназия. Тоест Христо Ботев отива и се записва в гимназията с издръжка, с пансион, с стипендия. И има шанса да завърши едно прилично образование, но не успява, тъй като, как да кажа, пак немирният му характер. А и разбира се, в руската гимназия реда малко се различава от казармата по мое време. Това него много го дразни, трудно издържа и само след 2 години след постъпването той е изключен. Но ходи на лекциите в университета, ходи на разни сказки, чете литература, другарува с хора от всякакви идейни групи и в неговата младежка, даже тинейджерска душа настъпва един огромен идеологически микс от руски революционни идеи, анархистични идеи. Така че, когато се връща в Калофер, той не само е вече оформен като радикален идеолог, залягащ и вярващ единствено в радикалния преврат в революцията, но и доста увлечен от най-левите идеи на епохата, особено от анархизма. Това е много малко неща за Ботев могат да се кажат със сигурност. Той е такъв, такъв и такъв. Особено тези стари изтъркани определения от опис социалист, комунист, антикомунист. Това са категоризации от по-ново време, на които повечето хора влагат друго съдържание. Увличал се от тези идеи, но революционер, радикал, анархист, тези неща със сигурност голям патриот могат да се кажат за Ботев. Как ще отбележи днешния празник нашият град? Надявам се, че ще намери време покрай другите важни събития, обредното поръсване на знамената, водосвета, който се прави, изключително забележителен ритуал по хващането на кръста на Водишкия мост. Надявам се, че ще има време за почети към този велик българин, който косвено е свързан с нашия град, но още по-добре ще стане това, когато, надявам се, през тази година старата инициатива на Общинския комитет Васил Левски за поставяне на бюст паметника на Ботев вече се реализира. Тогава ще има и място за поклонение, което да събира в такъв един момент младите, пък и не само младите, да има място, къде да се положат цветя пред паметника на Христо Ботев. Иначе всеки знае и има някаква представа за този велик българин и вероятно в себе си ще отдаде почет, както прецени за най-правилно. Жив ли е този огнен дух на Христо Ботев днес, според вас? Много би ми се искало да ви отговоря положително.
точно радикалният му характер и отчаяността не бих искал да е жива днес, защото цялата поредица от събития, завършили с Априлското въстание и след това с войната, е, така да се каже, по негов сценарий. Колкото Любен Каравелов разбира, че след смъртта на Левски няма друг такъв двигател, който да убеждава и обединява българите в името на това сами да се преборят, толкова Христо Ботев радикализира възгледите си и казва: има, няма готовност, ние трябва да въстанем. И всъщност въстанието, първото от лятото на 1975 година, е изключително негово дело на един комитет, наречен Български революционен комитет, който се върти около него. Те са повечето бивши дейци на БРЦК, но са от тези млади радикални хора, които нямат търпение да чакат протодържавата екзархия да порасне, да олегне, да се изгради тази първа българска, наистина почти държавна институция и да отхвърли черупката Османска империя. На тях им се ще утре да стане българско, в други ден да сме министри, защото усещаме сила и можем да го направим. Не от някакво корисно властолюбие. И те се увличат от този ентусиазъм и дори целта на въстанието, което Ботев организира първото, е дори Русия да не иска да я накараме да се намеси. Това, че тя не иска, ясно личи от една телеграма на граф Игнатиев, който, разбира се, има достатъчно много агенти и контакти, и само 2 седмици след решението за въстание, което е взето на 12 август, на 1 септември графа, който е посланника на Русия в Цариград, нарежда на подчинения си консул в Букурещ: изяснете на българите безумието и вредата от опитите, обречени на неуспех. Действайте незабавно за предпазване от нещастието. Нека запазят сили и кръв за друга минута. Вижте какви думи, цитирам дословно в устата на дипломат. Значи за Русия е голямо нещастие, ако българите въстанат 75-та. И наистина би било така, защото те няма готовност военна, доскоро е била забранено да се въоръжава. Каквото и да стане в една война, ще отидат на масата на великите сили, там ще трябва да се споразумяват, да правят компромиси. Така че руската дипломация, водена от Игнатиев, действа против това въстание, за да се избегне провокацията Русия да влезе във война. Въпреки това, Ботев и другарите му правят опит за това въстание, а пък всички останали без него правят и успешното априлско въстание, което успя да застави великите сили да се намесят. Така че Ботев е в основата на този радикален финал, политически финал на нашето възраждане, като главен инициатор, като сценарист, така се каже, на продукцията, и изиграл главната роля в решителния момент в края на събитието, наречено Априлско въстание, с появата си като воевода на четата и нейния героичен път. Не искам да говоря за смъртта на Ботев, защото тя, каквато и да е била от гледна точка на извършител, пак се я величава и той всъщност постигна това, което беше написал в едно стихотворение преди 20 години преди смъртта си почти. Какво ражда? Какво създава такава личност като Ботев? Времето най-вероятно. Когато има нужда от такива хора, съдбата ги изважда. Такъв е и Левски, такъв е и Ботев, такъв е Стамболов. И вероятно затова съдбата или провидението или Господ го е оставил жив, за да довърши това, което заедно с Ботев са мислили, защото те са приятели, съратници, са автори даже. А той има и държавническия усет и хъс да го направи. Времето ражда такива хора, когато е необходимо, вероятно. Ботев не е типичен герой на нашето време. Българите не са революционери, както всички нормални общества. Никой не обича радикалните промени постоянно, но той просто е убеден за себе си, и то от много ранна възраст, че няма друг лек за Османската империя и за нашето тегло в нея, освен на радикалното скъсване с нея. И често използва анатомични сравнения, тъй като малко е учил в медицинско училище, се служи понякога с такива метафори. Изключителен публицист, това не трябва да се забравя. Много красноречив, много ярък. С тази яркост и радикален изказ той много се вписва в съвременното ни понякога пустословие, но тогава неговата журналистика е целенасочена. Тя има една единствена цел. Да убеди читателя си, че революцията е единствен изход. Няма друго средство. Че не трябва да се стои, че не трябва да се чака. Че всеки роб, всеки скот, осъзнал робското положение, трябва да тръгне да го смени.
До там стига в радикализма си и в интернационализма си, че в хода на въстанието 1975 година предвижда да привлече и бедните мюсюлмани на страната на въстанието, тъй като враговете ни, на бедните българи и бедните турци, били едни и същи. Правителството турското, чорбаджиите и зедниците душмани. До там стига и има даже такива писма на турски език, с които се опитва да, как да кажа, да привлече тези бедни хора на социална основа. Така че Ботев е интересен и като идеология, и като тази част от спектъра на българското възраждане идейно, която е най-крайна, най-лява, но не в съвременния смисъл на думата ляво, защото тези неща вече днес се размиха и имат съвсем друго съдържание. Това е хубаво, защото показва един много широк спектър от идейно-политически възгледи в нашето възраждане. Имаме си хора, които са, как да кажа, български империалисти, ако мога така да кажа, като един доктор Стоян Чомаков, който пък обратното. Чрез бавен, постепенен преход, чрез овладяване на институциите в Османската империя, чрез изграждане и капсулиране на екзархията, смята просто да измести османската обвивка и да я замени с българска. И това е хубаво. Имаме и умерени хора, консерватори си няма възраждането, истински консерватори, но няма и как да има, защото всички искат да променят радикално този обществен строй, в който живеят. Османската административно-политическа и всякаква друга система. И това е така малко изместването. Либерали, радикали, еволюционисти, от време на време революционери се появяват, но консерватори много няма. Има наречени консерватори, но те не са истински. Ботев е връх от всякъде в тази сфера и в този спектър. Мисля си, че има възможност днес да се говори за Ботев така, че да предизвика интерес, защото неговите послания почти в социалната област почти имат аналогия с нашето съвремие. И днес сме се примирили сякаш със съдбата си и днес се опитваме да се убеждаваме, че няма смисъл от гражданска доблест, от гражданска съвест, от някакво по-рязко движение, защото ще се навредим на и без това не много доброто дередже. Той е по-смел, той е храбър и го доказа с постъпката си в края на живота си. Той отиде да умре за България и го направи по един наистина страхотен начин. И последно да завършим с какво трябва да наследим от Ботевия характер днес? Гениалността не се наследява. Можем само да му се радваме и да се радваме, че този български поет и публицист е преведен на толкова много езици. Но неговия патриотизъм, неговото чувство на жертвоготовност, както и това на Левски, спокойно могат да бъдат и наше вдъхновение днес. Благодаря за този разговор. Благодаря. На гости в студиото беше професор Петко Петков, с когото разговаряхме за 169-та годишнина от рождението на Христо Ботев. Останете с програмата на телевизия Евроком Царевец. От мен и екипа. Хубав ден!